Здравейте, скъпи родители! Тук е Теди, Академия Осъзнато родителство. Много често тези от вас, които чуват от децата си нещо различно от истина, инстинктивно го наричат лъжа. Но в детският свят думите често носят друга функция. И целта на децата в тази ситуация е да се защитят, да прикрият страх или да спасят някаква връзка или комуникация в този случай. Децата и по-специфично преди 4 и 5 годишната си възраст не лъжат. Може би фантазират, може би си измислят, може би имат въображение малко по-голямо, отколкото ние имаме, и то е със сигурност нормално, но до 4-5 годишната си възраст децата трудно разграничават вътрешния си свят от външната реалност. И ако кажат, че има чудовища под леглото, това не е опит за измама. Това е начин и метод и подход от тяхна страна да покажат някаква тревога, да изразят някакво чувство и някаква емоция. Когнитивното им развитие просто още не позволява ясна концепция, обособена за това какво е истина и какво е лъжа. След 6-та си година вече децата може би избират съзнателно да излъжат, но винаги за това стои причина. Винаги има някаква причина за това. Децата започват да осъзнават социалните последствия от собствените си действия и ако скрият истината, често го правят, защото се страхуват от наказание или не искат да разочароват вас, родителите, или въобще хората, към които се опитват да кажат нещо различно от истината. И лъжата, това не е провал. Това е сигнал за нещо, върху което вие, скъпи родители, трябва да обърнете внимание. Тя показва, че детето по някакъв начин се чувства неспокойно, несигурно и не може честно и ясно да изрази своето поведение, или че още учи как да поема отговорност като нормален човешки индивид. Според психологията на развитието, способността да се лъже нарочно изисква зряло разбиране за ума на другия. Тоест, това е така наречената теория за ума. Нашата роля не е да наказваме лъжата. Не, скъпи родители. Нашата роля е да чуем нуждата, която стои зад нея. Истината израства там, където детето бива чувано, там, където детето бива допускано да бъде прието от околните, в собствения си свят, в собствения си комфорт и запомнете, тук никога не можем да говорим за грешка. Нека заменим тази дума с опитност. Детето расте, използвайки своята опитност. Грешката е била дума, която ние, израствайки, сме ползвали, но днес нека се опитаме просто да повярваме, че вместо грешка децата градят опитност, израстват по този начин.